Здравейте, фенове на Outlet Cars! Във всяко едно от нашите видеа ние ви обясняваме, че нашите автомобили са с ясна сервизна история, технически доклад за тяхното състояние, както и предлагаме свободен тест-драйв. В днескашния епизод накратко ще ви обясня какво означава сервизна история на един от нашите автомобили. Сервизната история на един автомобил е като медицинското досие. Показва кога, къде и какво е правено по него. Виждаш всичко черно на бяло, смяна на масло, ремъци, филтри, дискови накладки и всичко това в официален сервис. Това ти дава сигурност, че колата е обслужвана редовно и не крие изненади. А когато е с история от оторизиран сервис, още по-добре. Знаеш, че не е правено на улицата. Ако искаш кола с ясна сервизна история, без скрити ремонти, разгледай нашите обяви в outletcars.bg. При нас всяка кола идва с доклад и проверена сервизна история. Така купуваш информирано, а не на сляпо. Очакваме те!